Юрбилизъм, 29-то издание на Рали Стари столици, веднага с картина към това, което се случи в събота. Паркът, закрития парк на хотел Шумен, минути преди да стартира желязната колона. Ето го и с номер едно потегля Стоян Колев, точен предварително като големият фаворит, а другият основен негов съперник с номер 2 Чикомир Затков, третият с номер 3 ще видим Ясен Попов. Той до последните мигове преди старта не знаеше дали ще стартира, тъй като имаше известни проблеми с доставката на автомобила подготвен в Италия. Между другото, можем вече да кажем и някои от запалените любители на спорта знаят, че това е автомобила на Никола Калдани, който той участва в Рали Албена. Видяхте и старта на двата шуменски екипажа, Димитър Георгиев и Данчо Данчев. Това е вече детелината, един атрактивен етап, където се събира по принцип много публика, дори и в този дъжд, който съпътстваше до средата състезанието. Организаторите и този път доказаха, че са добри. Нямаше никакви проблеми в тази огромна машина, която осигурява едно такова състезание, каквото е ралито. Огромна машина с много хора. Интригата се завъртява се от самото начало на втората часова контрола. Стоян Колев най-неочаквано записа едно закъснение от минута, което му донесе веднага и 10 секунди наказание. Димитър Илиев със своето Пежо направи добри първи 2-3 отсечки. След това Чикомир Затков пое водачеството. А от средата на състезанието, като че ли Ясен Попов започна вече да усеща своя нов автомобил, макар и да не бе онова VRC, което така или иначе се появяваше в бюлетините за състезанието. Това беше Ford Escort Cosworth група А. Ето го този Ford. Ясен Попов налучка местата със своя автомобил. Ето го пък и един атрактивен етап, поне така казват организаторите. Това е паметник 1300. И стана така, че както и в предишните две години, преди старта на последния етап, разликата между челните екипажи беше минимална. Показателно е за оспорвания характер на състезанието това, че в края на краищата Тихомир Затков победи Стоян Колев и зае второто място с 7 десети от секундата разлика. Още си представите какво значи това при високите скорости. Шуменските екипажи, Димитър Георгиев с Лада 21.074, нямаше конкуренция в А6, както обикновено. Не знам, после ще разговаряме с него, той в нашото студио, дали вече му е интересно да се състезава при това положение. Баня за екипажа от Кремиковци, братя Попови, шампионската баня. Тихомир и Констанца, втори. Данчо Данчев пък спечели безапелационно в А5, като дори пропусна пред себе си само ладата на Дмитър Георгиев, който току-що финишира. Ето го и Данчо Данчев, другият шуменски пилот. Вярно на автомобилния спорт, беше край трасето, беше и на финала. Аплодира заслужено хората, които и доставиха малко радост в това тежко време. Добре дошли в нашото студио на гостите Димитър Георгиев и неговия навигател Петър Петров. Аз продължавам да твърдя, че нищо няма вече проблеми по пътя към поредната шампионска титла, а вие трябва между другото да говорите колко той е печелил най-много в една година. Не забравяйте въпроса към вас. Но той се казва, че има още едно състезание и така нищо поредна победа не ти ли умръзна? Аз съм те питал и друг път. Какво ти не умръзна? Лошата умръзна. Хубаво се пресега с полутруд.
когато е стрелят много трупки, да е сапко. Ти имаш завидно самочувствие, то вероятно се дължи на умението. Нека да видим как го изрази на третия скоростен етап, преди неговия старт, детелината. Ще да плака се чупава. Добре, ама все пак, казвам, молиш се да вали дъжд. Ето, вали. За мен е добре, няма проблема. Остане да мислят. И колкото и да му мислиха останалите, нищо не можаха да измислят, но така ли че, защо обичаш да караш в дъжд? Защото, когато има дъжд, защото беше първата скоростна дъжка, но има мъгла, тогава вече няма значение от останалото му било. Да се вижда, имаме първа скоростна дъжка на втората, където има и дъжд и мъгла. Там някои от... Не, някои от всичките групи на формите са зад мене. Тя, които основно от тя съм бягал. След това, когато късъхме вече, дръпнахме напред и няма да стигане. Основното е, че когато карам пак, има такива тежки условия, основното бъдето се изравнява. Един въпрос към Петър Петров. Колегата ти, Румен Манолов, преди старта каза, че тази отечка, новата в Ради Стари столици, паметник 1300, била не съвсем удачно избрана от организаторите. Имало голяма опасност някой да се забие в мантинелата. Ти как я описа? Това е съвсем нормално. Просто и за всички ни е тайна, че по принцип на шуменско състезание аз изпълнявам ролята само на човек, който трябва да следи, дали на време трябва да влезе колата в контролата. В принцип нямам записки за етапите. Това аз старая да не допускам грешки. Аз да разясняваш, имам нашите отсечки. Всички отсечки ги знаем на Зус и аз си пишу. И това, че той няма записки, означава, че той се мъчи в колата. Трябва да се обадя, той знае кога и къде трябва да се обадя, защото да знае на Зус отсечки ги. Работа на навигатора е да пише отсечките и да ги чете тогава, когато трябва на пилота и да му помага с всичко, което е необходимо. И освен другото, и да внимава кога ще бъдеш тук в чеката, а не като на лоу, да бъде подварено и пък за закъснение. Да се възпита, да се запреказва да бъде влез. Откакто се създаде с патрон, и сега такива проблеми с него никога. И не може да се каже татъчка, хубава, но е лоша. Пък най-малко може навигатор за такива компетентни отговори за отсечки и да кажа, тая е хубава, тая е става, тая не става. Тая е мантинела крива, най мантинела крива. За мен е... Разбира се, но ако някоя отсечка е опасна, това трябва да се постави преди състезанието на организатора, но то си има комисия по тасетта, която минава и проверява тасетта, като това трасе става. За състезанието това не става. Така че не е лъжа отсечката, но е трудна. Ако е трудна, точно за това, защото има по-голямо спускане надолу, за това спускане се завари с голяма скорост. Колко горе долу? Вие нямате килима тази скорост. Тобълът дига в слава скорост на лавата, 180 км и още след бъде за десния. За спускането надолу е за 180 км, докато намаля малко, докато следващия десен, когато е преди къща на Вижки ключи. А тия фордове, които дигат на казанско за решителна част, трябва да имаш много здрава нерва. Трябва да си много здрав шински и да имаш... Да знаеш отсечката... Още нещо здраво трябва да имаш за решителната. Да дава газ на много избора. Те може да останат на тях, тия всички не ми харесват. И то се че на тази, което е много спускане, там са малки разликите между нас и фордовите. Как ви е неразвоена борбата фактора за домакинство? А между другото, ние можем да видим моменти от състезанието и ако фактора домакинство просто му дължи. Пред мен има значение. Не съм замислял до сега, но реално, както да се после замислям, на останалите ралита разликата между мен и Себастьян да беше около минута, минута и половина, но това състезание е 2 минути и половина. Значи, ама може би има обаче назад да не беше сухо, това ли беше. Наистина на дъжд времената на останалите големи с много слабо. Гледате ли си записи на състезанията и анализирате ли това, което виждате? Грешки намирате ли си? Не, не гледам, не съм гледал записи. Аз също на място знам, къде съм сбъркал, една гледам да го правя. Просто не остава време да гледам записи.
тъй като моята работа е да направим автомобила, да се осигуря парите, всичко от тази я взема състезание, всичко е на моя гръб. Ще стане дума след малко за този гръб, който май трябва да е доста здрав, за да осигуря едно такова състезание. Сериозната ти конкуренция в това състезание трябваше да бъде Кераджи, ако не се лъжа, но той рано-рано отиде сред зрителите. Сериозната конкуренция беше Кераджи, който с ремонти, които да направи на участието, купил в Тольятти, да трябва да върна добре с колата. Но той се е малко особен. Клик Златков е доста здрав конкурент, който показва, че той е върна втори изменения. Следващия, който може да бъде конкуренция, е Степан Жасков. Кое време ме на мрака се създава. Той е по-добър на сухо. Но малко не е дал за това време. Въпреки, че на ДПЯ завърши първо, той завърши първо, като отпаднаха всички водещи лага. Четвърти отпаднаха, той тогава стана първо. Значи ще бил пети преди да стане първо. Ако беше завършил тогава, значи вече съвсем сигурно ще беше шампион, но сега ти търси още едно участие, ти винаги го броиш Юра ли? Аз сега не се продавам, че може да стана шампион, но трябва да завършим Юра ли? Просто не е хубаво да има задание да го стави задание, ако някакво да стане първо. Като се като може да ти спечелим, се надявам да спечелим. Да сбъдам, да завършим. Един въпрос е отново към Петър, какво още учиш и от кого можеш да се научиш от твоите колеги? Или ти е достатъчен човек в ляво? Мога да кажа, че не достатъчен за това човека от ляво. Но по принцип това, което мога да взема, аз трябва въпреки всичко да го преработя на зона зоната. Не може да се взема от някого нещо и да се сложи като шаблон и да се работи по точно много. Винаги е нас за учени. Всеки човек си по принцип индивидуален сам за себе. Аз съм чувал, че дори при вас състезателите понякога ще да онова чувство, което е съвсем нормално за обикновените хора, страха. Случвало ли би се скоро така да се поуплаши, да се изправите на ногти? Само на мен се случи. Тъдешно ти се спомена. Би ли разказал? Да. Второто ми даване на лозо, долу селото беше пъти и сложихме в мъртвите. Обаче, като се катихме горе на лагер Иванска, на тризона такова, както му каза на тунела, там вече беше мокро. И там колата наистина, както така Митил, вървим на 4500 гора, по 580 км в час и излъж в старата част на Шумен. И там се минава по един особен начин, и като минахме малко по-ляво върнахме този път, имаме една дублона. Той до сега никога не е минал там. Беше понеже беше мокро и има опасност да се плъзна колата и да изпърчим в дясно отреща в гората. И той слезе малко по-ляво. И като ударихме в дублоната, отвътре нищо не се вижда, но отвън казаха, че колата направо е скочила и се изразува. А вътре като бяхме, както вървим на четвърта скорост, колата тръмна и се фрусира. Стича по чрезто от четвърта скорост. И първата мисъл, която ме предглаза, беше краищата за кутията и стана мисъл. А, значи за кутията, не за главата. Така, аз искам да... Да ви кажа, аз за страха ли? Да. По принцип, страх лози пази, ако той, който... Да, ако ви кажа, че не го е страх, от него не става седна зверна. Не, специално много ме страх. И може би това страх ме е довело тук, че когато не те е страх, да падаш ще и се падаш на първия, да бъдем на втория, пък може да си пети. Обаче, когато те страх се падаш себе си от автомобила, самият страх се води напред. Просто няма че който не го е страх, ще ги е страх, но всеки знае докъде го е страх. А който не знае, тогава се лъжи. Аз знам докъде му е страх и оттам рискувам. Просто когато всичко, когато той говори, служи когато се работа, защото аз знам, че тази няма напълнение. По това напълнение аз мога само аз с лавата. Обаче беше мокро и си мисля, че не знам как трябва да се празвуваме, но това малко по-вляво ще мина. И знам, че който да стане, който ще владея, а пътя ще остана. Не е проблем. Но ще не минава това, че мога чето колата. И смисъл, си мина това нещо. Там ще хвана гел, когато ще кажа, да се вози. Тото, което е, днес следващия пеше на 2 минути и по сървеч. Но пък ако някой аз гледам сега някой преди, някой път да стигна, не може като водиш толкова време да не се водиш. Тъй като това е състезание
не е реално. Също като футбол се има, довели 3-0, аз съм запусна, аз починам. Аз предлагам сега да видим възнаграждението за страха. В края на краищата, едни минути, които са приятни. Димитър Георгиев, Петър Петров. Между другото личен въпрос към Димитър Георгиев. Майен, колко снимки я направила в последно време? Тя пак бърза се да се вреди там пред колегите. Защото снимки я направила, тъй като не знаме забелязват рекламите, които са политическите по автомобилите. Това са пари. Това е Шампион. Белгийска фирма. Това е Кастрол. Се спецател за България. И виждате, че може да е малко, но има предметни награди и от двете фирми, които са известни от мене. Освен това, за малко да кажа, че аз се приготвям в Кълзова. Говорите, Данчета. Това е другият шуменски пилот, младо момче. Ами, ако има сега някой да отмага добре на него, той ще върне напред. Дано да продължава да намеря спонсор, да има средства и да върна напред, тъй като за сега остана само той в Шумен. Ники Златков е младо момче. Младо момче, но той от София не е учена, даже повече на Шумен. Искам Шумен да се развиват. В края краищата трябва да се чува името на Шумен като автомобилен център, а не София. Така. От много време се било шампион, тя била шуменци, а не студенци. А кадърът с Ники Златков беше не за друго, просто за това, защото си там беше в друга роля по време на официалната церемония. Ти раздаваш награди. Освен, че получаваш, в последно време ти раздаваш награди. За друго снявам. Не само, че награда всяко за участие на съзнанието, ами да съм спонсор на рели Стари столица. Мало хора да знаят, тъй като господин Бъдов не тръбеше на всякъде тази работа. И после доста трудни суми. Мисля, че основно участието в състезанието беше по-ефтино, отколкото построеното на това състезание. И запред мисля, че бъде така, тъй като вече на мен ми е ясно, на други фирми е ясно, че рекламата по тези състезания води до по-големи продажби и до по-големи печалби на тези, които дават преди реклама. Ники Златков не е конкурент, доколкото в момента стартираме и финишираме на дадена отсечка. Остал до днес големи петели с него и на него съм помагал доста. И пак ви казвам, че аз държа да се развива шуменския спорт, като ако трябва да се състезавам, защото че наистина годините минават, няма кой да остане. Някой трябва да остане, който да има догодина, по-догодина и по-догодина, какво да дават за футболния спорт, да бъде шуменци. Аз съм говорил с тебе друг път, ти си казвал, че си загърбил звездното счетоводство. Не можеш да изброиш колко титли точно имаш, а само да не дадеш отговор на въпроса, който зададохме. Така, може ли да кажеш колко титли имаш? Не се мога, жива ми се. Светал съм ги. Колко? 6 и 8, 14 и 2, 16. 16 титли, уважаеми зрители, за... И 16 втори места имам. Димитър Георгиев, така. И... Те стига. Станаха 32. От 70-та година до сега. В последните години тези, които са в тандем, са с Петър Петров. Да. С него. Така. Аз благодаря, уважаеми зрители, на нашите гости в студиото. Вие ги познавате вече достатъчно добре. Радваме им се по време на състезанието. Желаем им успехи. Това е един тандем, който наистина е с шампионски духи и с шампионски амбиции. Аз искам да ви дам малък анон за това, което ни предстои да видим от Стари столици 98 в сряда в един разширен наш репортаж. Между другото, само ще ви нагледам някои от местата, които можете да видите там. Кога Ясен Петров разбра, че ще стартира в Стари столици 98 и сега бе колата, която той подкара? Защо след 25 години на състезателния автомобил Иван Тонев преживяваше като новобранец всеки от 11-те етапа? Кулцина пилоти преглъща...